Нека да прочетем няколко реда от тази книга, от нейната втора глава, която се нарича за смиреномъдрието. Това е стар древен текст от църковен писател, който вижте как разсъждава. Един от старците е казал: преди всичко ни е нужно смиреномъдрие, за да бъдем готови за всяка чута дума да кажем прости, понеже чрез смиреномъдрието се изчупват всички среди на врага и на противника. Нека да изследваме какво значение има словото на стареца. Защо той казва, че преди всичко е нужно за нас смиреномъдрието, а не е казал, че преди това е нужно въздържанието. Та нали апостолът казва, всеки, който се подвизава, от всичко се въздържа. Или защо старецът не е казал, че преди всичко ни е нужен страхът Божий, както е казано в Писанието, начало на мъдростта е страхът Господен. И чрез страха Господен всеки се отклонява от злото. Защо не казва, че преди всичко ни е нужно милостиня и вяра? Така е казано. Чрез милостиня и вяра се очистват греховете. А пък апостолът казва: без вяра не е възможно да се угоди на Бога. И тъй, щом без вяра не е възможно да се угоди на Бога, а чрез милостиня и вяра се очистват греховете, и щом начало на мъдростта е страхът Господен, и чрез него човек се отклонява от злото, и щом най-сетне оня, който се подвизава, трябва от всичко да се въздържа, то как тогава старецът казва, че преди всичко ни е нужно смиреномъдрие, а е оставил на страна всички толкова нужни добродетели. Старецът иска да ни покаже чрез това, че нито страхът Божий, нито милостинята, нито вярата, ни въздържанието, ни която и да е друга добродетел може да бъде извършена без смиреномъдрието. Ето защо той казва: преди всичко ни е нужно смиреномъдрието, за да бъдем готови на всяка чута дума да кажем прости, понеже чрез смиреномъдрието се щупват всички стрели на врага и противника. Ето виждате, брате, колко голяма е силата на смиреномъдрието. Виждате какво въздействие оказва думата прости. Ами защо дяволът е наречен враг, не само противник? Той е наречен враг, той е наречен, понеже е ненавистник на доброто и клеветник, а противник е наречен поради това, че се старае да пречи на всичко, на всяко добро дело. Иска ли някой да се помоли, той се противи и му пречи чрез лоши възпоменания, чрез пленяване на ума и униние. Иска ли някой да даде милостиня, той му пречи чрез съребролюбие и скъперничество. Иска ли някой да богатства, той му пречи чрез леност и нехайство. Така той ни се противи във всяка работа, когато искаме да извършим нещо добро. Затова е наречен не само враг, но и противник. Но чрез смиреномъдрието се изчупват всички оръжия на врага и на противника. Наистина види кое е смиреномъдрието. Всеки светец е вървял по неговия път и чрез този труд е съкратявал пътя си, както казва псалмопевецът: виж моето старание и безсилие, прости всички мои грехове. Аз бях изнемогнал, но Господ припомогна. Впрочем, както е казал старецът, Авва Иоанн, и смирението само може да ни въведе в Царството Божие. И тъй какво представлява това смирение и как се поражда в душата, това никой не може да изрази с думи. Ако човек не научи това от опит, само от думи, това не може да се научи. Вижте как смирението е представено буквално като едно таинство, което се появява в човека, в неговата душа, в неговия живот. Сам Господ влага нещо в нас, за което, както казва книгата, от думите не може да се научи, колкото и да ни говорят и да ни обясняват, колкото и да ни харесва и да проумяваме, ние не можем да го имаме в себе си, ако Бог не го вложи в нас. Зато и пък ние се молим. Ето днес говорихме за смиреномъдрието.
Често говорим за Божията любов. Мисля, че тия две неща са много важни и много ценни и че те са напълно достатъчни човек да изцели душата си и тя да бъде отнесена от земята на небето. Свети Йоан Лествичник сам казва тъй: ако чрез една недобродетел, т.е. чрез гордостта, злото беше свалено от небето на земята, то трябва да изследваме противоположното, дали ни е възможно чрез една единствена добродетел, противоположна на гордостта, която е смирението, човек ще се върне отново от земята на небето. Някога човекът бил изгонен от рая. Там той живял блаженно само с Бога. Когато бил изгонен, той видял себе си, че е гол. Преди това той не забелязал този факт, по друг начин чувствал, виждал, размишлявал. Той видял себе си, че е гол. Оттам нататък човека трябва да направи за себе си нова дреха. Да намери тъкан за тая дреха и с тая дреха и стакана и направено от него той да се приобличе. Ето тия две неща, любовта и смирението, дават на човека прекрасна възможност той да има тая нова одежда. Господ ни обича и идва при нас и живее с нас. Вижте колко и какви неща той прави за нас. И всичко е само от любов. Нищо не е по задължение. Нищо не е защото така трябва, а защото Бог ни обича. Той идва, живее с нас в нашия противоположен свят, защото виждате какво се случва и прави за нас тая голяма саможертва. Така и човекът прави от себе си нещо добро, чрез любовта и, както чухме, чрез смирението, защото то наистина е в състояние да ни заведе на небесата. Не е необходимо човек да прави други, кой знае какви неща. Ето и текста от тая книга, който ни казва: да, велико е делото на духовното наставничество и то продължава на опитът на духовничеството на древните отци и даже на новото време не може да бъде пренесен в съвременността. За духовниците и Божиите чеда остава само да разберат, че силата им в образите не е в учеността, а е в немощта, която трябва да приемат като своя спасителка и да се примирят с нея и да я обикнат и съзнателно да принесат своята немощ пред Божиите нозе, за да почне в нея да действа Христовата благодат и сила и да се изобрази в нас Христос. Ето, отново, силата на днешните човеци не е в подвизите, не е в учеността, а в немощта. В най-голяма степен такава немощ и измерението хората го възприемат като нещо, от което би трябвало да се страхуват, защото то прави човека да изглежда немощен. На Христос някога дори му казвали неудачник, така го наричали. Има еврейска дума, която преведена на български означава точно това. Те виждали неговото смирение, те виждали неговата любов, те виждали чудесата, но в крайна сметка си казвали: този човек не направи нищо за себе си, този човек нищо не постигна. Той няма, както казва и Христос, две главата подслони пълен неудачник. Неудачници са и хората, които се смиряват. В крайна сметка те приемат всичко това, което идва отгоре и действат по начина, по който действа Бог. Ние само от някъде до някъде даваме, само от някъде до някъде поставяйки условия, сме съгласни да направим за някого това и това и това. А Христос прави всичко за всеки. Христос от тогава до ден днешен прави всичко за всеки. Спокойно можем да го следваме, без да се притесняваме, че смирението ще ни превърне в неудачници или че любовта ще ни направи слаби хора. Нищо подобно. Всичко е точно обратно. Както казахме, показано в този свят, на тия човеци, които сме ние, той изглежда неудачно.